И Враца излезе на протест срещу зеления сертификат. Десетки жители се събраха пред сградата на общината. За мен е безсмислено. Хората, които са вакцинирани, просто ще го карат по-леко, по-безсимптомно, което значи, че те дори могат да не разберат, че са болни, в същото време се движат без маски, влизат навсякъде и разнасят вируса. Едва ли са много загрижени за моето здраве, в случая се удри много жестоко по културата и образованието. Аз не подкрепям въвеждането на зелен сертификат, тъй като то ограничава лично моите права, защото аз нямам зелен сертификат, не съм вакцинирана и мисля, че това трябва да бъде право на избор на всеки един човек. Колкото и да повтарят по телевизията, че тази ваксина не е задължителна, ние не сме в детската градина и забелязвам, че това нещо всъщност си е задължително, доброзорливо. Какво ви е мнението за тестването на децата преди да влязат в училище? Това е медицински фашизъм. Кратко и ясно. Не съм много съгласна с въвеждането на тестове два пъти седмично на децата в училище. Аз имам ученик в пети клас и ако трябва да избирам да го тестват два пъти, нали, аз бих избрала да се обучава онлайн, след като има такава опция. По принцип в нашата конституция има точно член, в който пише, че не могат да се правят никакви медицински манипулации без излишното писмено съгласие на човек. Това в хартата за правата на човека го има. В случая тази заповед е противоконституционна. И тя е незаконна. Не мога да дам разумно обяснение за това, което се случва в нашата държава. Колкото е абсурдно да звучи, аз винаги съм гласувал и на избори, няма значение президентски за правителство. Аз този път няма да изляза да гласувам. Смятате ли, че тези мерки ще останат временни? Не, категорично не. Разцепени сме на групи. Тук става въпрос за някаква програма, която се движи стъпка по стъпка. Не се действа спрямо ситуацията. Нека не се залъгаме с това, че днес това задължително вакциниране важи за еди кой си, аз ще мина метър, те ще стигнат някакви процент. Просто се действа стъпка по стъпка. Трябва да се обединим с идеята, че свободата ни е най-важното нещо. Някога дедите са си давали кръвта за това. Българското население трябва да отстоява правата си и това, което мисли, да не се страхува, да го изкаже навън или по какъвто и да било начин, да не се страхува от работодателя, че ще го уволни, защото няма зелен сертификат или да ви налагат, нали, доброзорен да правите нещо, което вие не искате. Трябва да отстояваме правата си. Като българи, като европейски граждани. Протест срещу зеления сертификат е организиран и за 31 октомври от 17 часа пред сградата на областна администрация Враца. Организаторите апелират, че събитието е гражданско и да не се политизира отново. Отправен е и призив към всеки, който смята, че новите мерки ще повлияят на начина му на живот или вече са повлияли, като е останал без работа, да се присъедини на протеста в неделя.